И здравейте всички, аз съм Джениер и тук снимаме на Майнкрафт оцеляване 6 1.0.0.16. Тук видях Sugarcane. Да. Печка. Тук има зайци. Но много са бързи. Тук забелязах село. Спалнаме точно до село и тая кокошка не мре. Мри, бе, кокошки. Къде се отете? Дано да има пекарна. Както гледам, няма. Нищо. Да убият те кокошки. Така. Пекарна няма. Има картофи са? Да. Картофи има. Добре. Може да оцелявам тук. Както гледам, селото е малко. Геронимо! Ей, там ще се кача. До оная ферма. Така. Тук има малко... Така. Коне! Yes, бе! Коне, бе, yes! Тук има още една ферма. И къде да ми е къщата? Ами... Да си избера от тия къщи. Така. Избера от тия къщи. Една. Какво са тия тъпи къщи? Много са малки тия къщи, бе. Ето голяма къща. Но запушена. Пал пушека. Да отворя пътя. Тук направо запушено, по-запушено. Така. Ту. Какво правите, виледжърчета? Излизайте. Това е камък. Газирайте се от тук. Сега. Трябва ми дърво. Тук къде има дърво? Както гледам. Но няма дърво. И аз ще умра. Много добър сит. Това дърво да взема. Утре в CS. Мрима, овцо. Така. Без искам. Мрима, овцо. Къде си, овцо? Така.
овце и мъжете. Така. Имам 5. Имам овческо. Не, бе. Да събера малко. Ще взема и саплинг. Че няма много дърво тук. Не искам да взема от целените. Така. Кой ми се обажда, бе? Ай, възрей тук. Да. Възрей тук, типинар. Не мога да бягам вече. Май се от тук, бе. От 3 бутчета сам. Да се направи един крафтинг. Така. Да сложа тук. Прави си една кирка. Да вземам камък. Липчетата ще са 15 минути отново. Да, ето. Добър камък да има. Стига. Опа. Аз ще умра. Живе зомби. Къде си? Ей, зомби тъпо. Къде умрях? Умрях от Хълк. Ей, там бях. Паднах в пещера и Хълк ме натроши. Хубавичко ме натроши. Ето крафтинга. Малък Хълк. Перфектно. Че спра зомбитата. Ти да взема нещата. Зипусфу. Какво е умрял тук? Тия Хълкове са много силни просто. По-силни са от нормалните зомбита. О, не, носърти се. Така. Взех си всичко. Не видях такова нещо. Но няма ли? Кирка. Ето я. Къде копая там, бе? Ще надера малко камък. Тук няма ли малко? Айрон има. Кол няма ли? Няма ли кол, бе? Има. Сигурен съм, че не виждате нищо, ама. И аз не виждам. Просто вземам кола. Там нещо свети.
Ще видя какво е. Ще приключи епизода. Така. Така. Тук има Iron. Тук има лава. Внимателно. Gold. Ихо, Redstone. Gold е там. Redstone. Чакайте малко тук. Изгубя селото нищо. Селото не е доста добро. Така. Няма ли диаманти? Не падна тук. Не, ес. Сега да гледам тук за диаманти. Има Iron. Redstone. Ще запуша тази вода. Тук няма нищо. Тук има Redstone. Няма ли никакви диаманти, бе? Така. Ей. Няма. Просто няма. Просто не знам. Но толкова много лава съм и не откривам никакви... Какво? Това... Чакайте малко. Това... Което виждам... Това какво е? Сещам се за нещо. Чакайте малко сега. Май намерих... Да! Намерих портала към дракона. Бах! Ти късмета имам, ей. Намерих портала към Енда. Да, намерих портал. Какъв късмет имам. Какъв късмет. Ето, портал. Сега. Така да го гледам. Чест. Много айрон. Така. Капи лава. Не знам какво е. Добре. Още началото открих. Не знам просто. Да. Просто не знам какво правя. Сега къде да отида? Няма да гледам всичкото. Ще се опитам да намеря портала. Тук какво има? Голд. И да. Да приключвам епизода. Това може да е качено. Не знам. И да. Благодаря, че гледахте. Аз бях Джаниер. И благодаря, че гледахте.